Ето вижте гъбата на дълголетието, гъбата Рейши на немската компания LR с немско качество и сертификат за качествен продукт и за най-добрият, заедно с другите немски продукти и салоето. Сега искам да ви представя този продукт и ако проявите интерес, може да ми се обадите на 0889-89-30-98. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, тире Диди, град Лом. И може да поръчате, ако имате нужда точно от този продукт. Гъбата Рейши –